Идеята за създаването на изложба с реквизити от филма Капитан Петко Войвода принадлежи на Ивелина Неделчева и Пламен Събев от Историческия музей в град Попово. В експозицията участват и вещи и награди на оператора на лентата Димо Коларов, които също принадлежат на музея в Попово. Един от известните граждани на Попово е операторът Димо Коларов, който е роден там, който завършва кинооператорско майсторство в Прага и след това е оператор на множество филми, които са останали завинаги в Златния фонд на българското кино. За създаването на филма Капитан Петко Войвода е обявена акция по събиране на автентични облекла, предмети и снимки от преселници от Беломорска Тракия. След заснемането на филма те първоначално остават в киноцентър Бояна, а след това са дарени на Тракийското дружество на село Светлен, където живеят много преселници. По-късно вещите са подарени на музея в град Попово. Така всеки един от тези костюми, които преселниците са пренасили заедно с своите покъщини в България, след Ньойския договор, всъщност намира своя следващ и следващ нов живот. Посредством всички показани костюми и вещи, изложбата разказва и част от историята на българското кино. Историята на приятелството между Димо Коларов и режисьори като Рангел Вълчанов и цяла друга подобна плеяда творци от нашето кино. Изложбата припомня и за бързо почернената мечта за българско единение след Сан-Стефанския мирен договор, както и за разкъсването на страната след Берлинския конгрес.